В това видео са представени две снимки, които показват опитната уредба по определяне на скоростта на звука във въздух в общ вид. Това е една тръба, в която се създават стоящи звукови вълни. Тя е съставена от две телескопични стъклени тръби, така че тази тръба може да променя своята дължина. Ето сега е прибрана, а на тази снимка е малко повече разтегната. Източника на звуковите вълни е едно говорителче, ето в този левия край на снимката, на тръбата. Това високоговорителче се захранва с синусоидално хармонично напрежение от този тон генератор. Тук виждаме честотата, в момента е 1240 Hz честотата, с която се захранва това говорителче. То става източник на звукови вълни. Звуковата вълна се движи от този край, от тръбата, достига до другия край и се отразява. Отразената вълна се връща наляво. Когато дойде до тук, тя отново се отразява, но заедно с отразената вълна, от тук непрекъснато се излъчва вълна. Така че в тази тръба същоположно се разпространяват много звукови вълни от многократното отражение от стените на двата края на тази тръба. Само когато дължината на тръбата е цяло число полудължини на вълната, тогава в нея се създава стояща вълна. При нея е характерно това, че има области, в които няма трептене и области, в които има максимална амплитуда на трептенето. Когато нямаме стояща вълна, вълните, които се разпространяват същоположно в тръбата, взаимно общо взето се гасят. И дори и звука, който се чува, не е много силен. Когато имаме стояща вълна, този звук е доста по-силен. За да фиксираме точно кога имаме стояща вълна, все пак, ние регистрираме силата на звука, като в този край е поставен един микрофон. И сигналът от този микрофон се подава на един осцилоскоп, но всъщност интересува ни само ето дължината на тази вертикална отсечка. Когато тя е голяма, това означава, че сигналът е силен. Когато е малка, това означава, че сигналът в тръбата е слаб. Тоест, когато тази отсечка е малка, в тръбата нямаме стояща вълна. А когато променяме нейната дължина, около някаква дължина, или пък променяме честотата на звуковата вълна, тук тази отсечка минава през един максимум, става максимално голяма. Ако се мръдне малко ляво-вдясно, удължим свием тръбата или променим леко честотата, тази отсечка, нейната дължина намалява. Тоест, когато тя е максимална, имаме стояща вълна в тръбата.